Здравейте, аз съм Кристиян Попов, това е Емил Казаков, ние сме с треньорите на клуб Pitbulls MMA и днес ще ви покажем няколко техники, които ние използваме в процеса на подготовката на нашите бойци. Пак ви влизат предния или задния крак, няма значение, да. Влиза в предния, става в прав. Това е най-често срещаното. Сега, от тук много важно да прокара моята лява ръка, да му хвана китката като за кимура. Дори да не я отварям тук, той ще държи здраво, няма да е лесно да отворим. Сега, този крак си остава вътре, с десния ще направя една крачка до неговия, ще го изритам назад, ще го превъртя. Ето, виждате. Така. От тук най-вероятно човека ще пусне, ще тръгне да става. Ще го задържа, не искам да докосва земята с лакът. Ще му хвана главата с крака. Сега, тук кръстосвам и почвам да стискам. Ако не се задуши, човекът ще завърти главата настрани, да, за да може да диша, да му се освободи трахеята. В този момент, вижте, смеям ръцете, дясната бърка вътре и идвам на лакът. Смеям и краката. Искам да стъпа. След като стъпа, слагам главата на земята, почвам да усуквам. Това му усъква врата и е много опасно като цяло. Ето лошо му усъква. Той влиза, тук сме. Една хващам. Обръщам го. Държа здраво. Ако го остава да докосне земята с лакът, ще стане, ще го изпусна. Ако държа плътно, няма да може. Хващам главата. Стискам, за да го принудя да се завърти. Вижте, като се завърти, бъркам с дясната, сменям краката, главата на земята и го завършвам. Другата опция, която имате от тук е, като тръгне да става, ще изпъна малко и ще карам коляното под него. Десният ми крак ще закачи кука. И сега с тази кука ще го обърна на другата страна. Вижте, сега тук ще му заключа таза. Дясната ми ръка минава отдолу. И съм в позиция за душене вече.